Добрев, Диамел Рейсинг, Mitsubishi Lancer Evo 9. Ето как изглежда този звяр. Нека да ги аплодираме двамата господа. Светла Пасева, младежки дейности, община Варна ще даде символично старта на Василий Добрев. Така, следващия старт ще даде Валерий Колев, общински съветник, съорганизатор, участвал активно в тази надпревара по организирането и логистиката на ралито. Игнат Исаев, Милен Илиев, Октан Рали Тим, Mitsubishi Lancer Evo 9. Моля вашите аплодисменти за Игнат Исаев и Милен Илиев. Не е от вас, спокойно, не е от вас. Пироефектите на техниката притисниха Игнати Илиев да не би от колата да излиза този страшен дим. Така, успехи на вас, господа. Искрен Маринов, Недялко Симов, Боила Автомоторспорт, Mitsubishi Lancer Evo 9. Така. Искрене, наистина ли имаш нужда от помощник, за да караш? В момента не. Утре ще ме трябва помощник. Добре, благодаря, успех. Зад вола на един изключително млад пилот. Така, виждам, че нямат търпение следващите ни участници. Това са Марко Стойчев, Йордан Батаклиев, Боила Автомоторспорт, Mitsubishi Lancer Evo 9. Състезателен номер 7. Господа, ще ви моля да излезете от колата. Повядайте. Така, поздравление за Марко Стойчев и Йордан Батаклиев. Няколко думи преди старта. Как се чувстваш тази компания на толкова силни пилоти с автомобили Група N? Чувствам се отлично. С Данчо сме дошли да се забавляваме. Надявам се да предадем емоцията на публиката. С мене и треньорът ми Митко Илиев и Владо Илиев са тук да ме подкрепят и да ми дават наставления, така че се надявам да стане прекрасно състезание. Благодаря на Митко Илиев и на Владо Илиев за присъствието. Приветстваме ги с добре дошли на старта, на церемониалния старт на това рали. Уважаеми дами и господа, искам с аплодисменти да посрещнем пилот номер 1 на Варна за 2014 година. Тишо Стратиев, навигатор Добрин Борисов, Марина Моторспорт, Citroen C2 RD Max. Тишо бе обявен за пилот